В едно красиво утро Лео и Лея играеха с малко коте в гората, но това коте съвсем не беше обикновено. Очите му блестяха като злато, а огърлицата на врата му засия с магически цветове, докато във въздуха не се появи светеща карта. Лео погледна изумен и каза: „Тя ни води към сърцето на гората." Лео отговори развълнувано: „Хайде да отидем и да открием тайната." Приятелите тръгнаха след картата и с всяка крачка, която правеха, цветята под краката им засяваха в цветовете на дъгата. Лео възкликна: „Те светят само когато сме с котето." Лея се засмя: „Той е нашият вълшебен водач." Но приключението не беше лесно. Те стигнаха до широка река, а дървеният мост беше счупен. Лея помисли и каза: „Не можем да преминем сами, нека опитаме заедно." С помощта на котето те събраха клони и камъни и построиха малък мост. Лео извикна: „Успяхме! Тимворк!" Лео се усмихна: „Работата в екип прави невъзможното възможно." Те продължиха пътя си, докато не стигнаха до огромно дърво, светещо като кристал. Котето се приближи, а огърлицата му засия още по-силно и отвори малка врата, от която започнаха да излитат светещи книги. Лея възкликна: „Това е библиотеката на природата." Лео добави: „Всяка книга разказва тайна от гората." Котето вдигна глава и каза с нежен, мистериозен глас: „Мяу! Пазете природата, тя е нашият голям дом." Приятелите се усмихнаха, но изведнъж котето започна бавно да изчезва, оставяйки огърлицата в ръцете им. Лео погледна към небето и каза: „Природата е съкровище, трябва да я пазим." Лео отговори с широка усмивка: „А това ще бъде най-голямото ни приключение." И така, Лео и Лея разбраха, че природата е голямо съкровище и че винаги трябва да я пазим и обичаме.